Предупреждение за съдържание. Тази история съдържа сцени и теми, които не са подходящи за лица под 18 годишна възраст, включително психологическо и физическо насилие, злоупотреба, мъчения и силно емоционално натоварени описания. Всички събития, персонажи и действия в разказа са художествена измислица и не отразяват реални лица или реални случки. Целта на този разказ не е да насърчава насилие, омраза или противоправно поведение, а да представи мрачна психологическа история, която изследва последиците от детската травма, цикъла на насилието и моралния разпад, до който може да доведе непреработената болка. Историята има за цел да провокира размисъл и осъзнаване, а не подражание. Ако съдържанието ви действа тревожно или предизвиква силен емоционален дискомфорт, препоръчително е да прекратите четенето или слушането. Заветът на отмъщението. Това е история за дете, родено в мрак, израснало в насилие и лишено от любов. История за човек, който вярваше, че отмъщението ще го освободи от миналото му. Но откри, че злото не изчезва. То се предава. Един разказ за болката, границата между жертва и палач и цената на изгубената човечност. Момчето растеше в нищета и мрак, в дом, който едва можеше да се нарече такъв. Стените бяха напукани и покрити с плесен. Покривът пропускаше дъжда свободно, а подът беше осеян с мръсотия, остатъци и буклуци. Атмосферата вътре беше толкова отблъскваща, че дори животно не би издържало да живее в нея. Родителите му, груби и безпросветни, изкарваха прехраната си с кражби и измами. Те никога не го обичаха, а се отнасяха към него със студенина и жестокост, която ден след ден оставяше белези върху психиката му. Причината за тяхната ненавист беше една. Детето беше заченато от друг, неизвестен баща. Но истинският тат започна, когато момчето пожела нещо забранено. Знание. Момчето жадуваше знание и искаше да учи. Но родителите му не му позволяваха. За тях образованието беше излишно и непотребно. Когато порасна достатъчно, започнаха да го обучават в кражби и измами. Първоначално отказваше, но наказанията го пречупиха. Часове вързан в мрачното мазе, без вода и храна, изтощен до крайност. Позволяваха му само по глътка вода, колкото да не умре. С времето в него се роди клетва, че един ден ще накара мъчителите си да платят за всяка капка болка. На 17, вече по-силен и решителен, момчето избяга. В нов град започна нов живот. Работеше на строежи и за пръв път усети свободата. Трудеше се честно. Най-си квартира, намери приятели. За всички той беше усмихнат и добър човек. Миналото си прикриваше с измислената история, че е сирак. Никой не подозираше какво клокочи в тъмните кътчета на съзнанието му. Когато навърши 20 години, реши да се върне. Нощта беше паднала, когато застана пред стария си дом. По-запуснат от всякога. Срещна пастрока си пиян и раздразнителен, който не го разпозна веднага, но щом чу за пари, отношението му се промени. Малко по-късно и майката показа същото лицемерие. Внезапна обич, породена единствено от алчност. Той ги увери, че е купил нова къща и иска да живеят заедно. Родителите бързо се съгласиха, заговорничайки зад гърба му. Накара ги да съберат багажа си и да тръгнат по тъмно. Старият ван беше пригоден за целта. Те седнаха отзад, зад метална решетка. Уж защото предната врата не работела. Пътуването започна спокойно. Но когато напусна главния път и навлезе в горския, напрежението се надигна. Майката настоя да спрат, но той не позволи. Скоро разбраха, че нещо не е наред. Колата спря насред нищото. Тъмнина и дървета. Той изпусна гъст газ и спокойно излезе, заключвайки вратите. Отвътре те се бореха отчаяно, докато газът ги повали.
Когато се събудиха, вече бяха оковани в студен, изоставен бункер. Бетонните стени ехтяха от капки вода. Въздухът миришеше на ръжда и плесен. Пред тях стоеше синът им, спокоен, без милост. Той обикаляше около тях като хищник. Бункерът беше неговото царство. Никой нямаше да чуе виковете им. Дните започнаха да се точат като вечност. Оставяше ги без храна, само с глътки вода. Гледаше как отчаянието ги разяжда. Понякога просто седеше срещу тях и мълчеше. Мракът и тишината рушаха разума им. Това беше част от плана му. Когато разумът им започна да се разпада, той премина към следващата фаза. Появиха се ръждясали инструменти. Първо ги остави да гледат. После започна. Болката беше разтеглена във времето, изчислена. Кръвта попиваше в бетона. Виковете се губеха в стените. Съществуваха само той и те. В крайна сметка ги изправи един срещу друг и ги тласна към взаимно унищожение. Гладът и страхът убиха всичко човешко в тях. Когато всичко свърши, настъпи тишина. Вместо омраза, той усети покой. Повярва, че е свободен. Но това беше измама. Скоро кошмарите започнаха. Сенки, стенания, лица. Вместо облегчение се роди нова жажда за повторение. Жертвата този път беше случайна. Млада жена, подмамена с лъжа за помощ. Бункерът я погълна. Жестокостта беше по-голяма. Той я задушаваше с вода и я връщаше към живот. Светлина, тъмнина, страх. Но когато видя сълзите й, в него нахлу споменът за собственото му детство. Осъзна, че се е превърнал в звяра, който мразеше. Той се свлече на пода, без дъх. Чудовището винаги е било в него. Освободи жената, закара я в града и се предаде. Разбра, че свободата не идва чрез отмъщение. Омразата никога не освобождава. Тя превръща жертвата в палач. И тогава остават само кръв, тишина и сенки.